Здравейте хора, аз съм така 29 и днес ще трябва белезна цена на този алтар. Нека да започнем. Ето го и сега ще го трием. Ето, изтрихме го, нека да видим. Спечелили сме 2 лева. Ето. Сега ще ви покажа как да направите ето такава елфичка. Може да го направите с едно списание или с един цветен лист, но в момента аз го правя с списание. Първо сгъвате така. Ще гледате да е равно, да е такъв триъгълник. И после пак така го правите. Може да е не точно отдолу равно, но да се получи нещо. Ето вижте как се получава. И сега продължаваме. Може да се ги направите така с кламер за страниците да не ви излезе. Сега ще отворя кламерчето, за да ето така и го вкарвате, за да не излизат. На мен не ми се получава много равно, но ви като го правите трябва да гледате да се получава. Ето, трябва да е. И така и сега с кламера ще го защитим. И това е последното. Ето така ще изглежда това, което направихме. Пак повтарям, може да се го направите и с цветен лист, можете и с списание. Сега ще отидем до магазина, за да вземем спрей и да направим цветен. Сега се обувам. Ето това са гъбите, направени като лампи. Не и билети, за да получим 2 лева да ги дадем, и ще не е 2 лева. Сега слизаме надолу. Ето го и снега във Варна. Сега слизаме
надолу, за да отворим вратата и да излезем. В момента вървя с братовчетка си и преди да ви покажем как се прави хата, тя беше снимала, тя беше зад камерата, както се казва. И децата си играят в нея. Сега сме вътре. Ами, не можахме да намерим и сега ще отидем към някъде другаде. Сега чуваме на някакъв друг магазин, за да видим за такъв спрей. Едно да намерим, но ако намерим някой друг път, пак ще ви уведомим, като го намерим, ще ви уведомим и ще ви покажем как го правим. Ето, взехме 2 лева и сега ще купим, мисля, ако намерим спрей. LED. Почти стигнахме до магазина. Ето го спря, не можехме да намерим зелен, но пък взехме бял. Все едно като сняг ще е, но взехме бял вместо зелен, защото нямаше зелен, взехме бял. Имаше жълт, сини, бял, но ние взехме белия. Ето, работи. Сега се прибираме и с малко ще ви покажа. Когато сме вкъщи и да. Сега се прибираме. Ето, качихме се. Ние сме на 5-ти етаж. Сега ще направя монитор. Ето как изглежда, малко е побелява след белият спрей. Това ще е край на клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте вашето отстрани, абонирайте се и чао!